Окей, представи ни се първо, кой си ти, как се казваш? Кой съм аз? Кой си ти, да. Това е много екзистенциално. Благодаря ви за този въпрос. Това е много екзистенциално само по себе си. Кой бех аз? Чекай. Минутка. Сетих, сега съм Снейк. Продължай. Сашо Бакалов, ама така съм по-малко известен. Да. Добре. Добрия стар Снейк. Добре, ще бъда сериозен, обещавам. До следващия въпрос. Добре. Ти в частност, как се случи да започнеш работа в уркшопа? Как започна идеята за правенето на такова нещо и каква роля имаше в създаването ѝ? Как започнах въркшопа? Започнах много давна. Между другото, чакай сега, тя, каква беше историята? Историята беше, че аз си бях купил втория брой. Легендарен, първия брой, първия брой, между другото, аз го нямах тогава. Намерих си го от офиса, от редакцията. Легендарният първи брой. Втория брой си го купих и казах, Копере, просташко издание за гейминг. Тук искам да работя. Аз си бях хвърно студенче, българска филология. Добро момче, по принцип, културно не говорих толкова много прости в публичното пространство. Наваксах през следващите 10-15 години, но тогава още бях много културен. И викам, това е моето място, това е моето място да се развия като истински класен простак. Написах им едно мега просташко ревю на Get Medieval на Monolith. Сещано, хак ян слаш, аркадно. Доста просташка игра и доста просташко ревю се получи. Го написах, не, получих веднага някакъв отговор от Фрима тогава. Супер, много яко, много добре това. Харесва ни какво си написал, харесва ни, че искаш да работиш при нас, ще се обадим. Аз супер смисъл, надъхан, бати, стана, първата ми работа. Мина седмица, мина две, мина месец, мина два, мина три. Вика ми, свърши тая работа, какво да правим? По едно време ми пише Ачо, чопъра тогава, аз не го знаех кой. Абе, Копеле, къде се загуби? Аз къде се загубих, в смисъл, нали вие трябва да се свържете с мене? Свързаха се с мене в крайна сметка, отидох на интервю за работа с 4 месеца закъснение, заварих Фриман Погащи да лежи на дивана в офиса, поговорихме си, той ми каза, че Aliens vs Predator, също това не беше първа статия за въркшопа, му идва малко, нещо не искаше да пише по някаква причина, аз викам, ти луци, аз съм бесен фен на Alien, дай веднага, и да, оттам се почна. Иначе, много е трудно е да ти кажа какво е било. Смисъл, това са 10 години история на нещо. Как, какво ти питаш, примерно, какво е било моето участие в цялата тая работа. Сега това е подсекретно, аз измислих това. И го измислих съвсем без диска, но истината е, че Диан беше той, който го наложи. Дори в момента ме попита и не мога да си спомня откъде е тръгна, но простира с троловете тръгна от мене. Впоследствие се превърна в някаква митология. Много неща са случвали през годините. Кажи нещо за армията на трола. Смисъл, това не си истински ли го чувстваш като все едно цялата аудитория и всичко, което беше в въркшопа е все едно скупчено около едно цяло именно трола? Абсолютно, смисъл, въркшопа беше религия. Смисъл, при всичките фази, които премина, окей, имаше някакви опити за комерциализация, имаше някакви пустоти там с манекенки, де сме се чуили как точно да си ги смучам от пръсти и какво да направим и сме си блъскали главите, как да вкараме тия манекенки, които първоначално ни се видяха хубава идея и тогава на новите ни шефове, които дойдоха. Тоест, имаше много кризисни моменти. За фалитите изобщо не ги коментираме. Там веднъж тръгна, ще стръгне, няма да тръгне, ще умре, няма да умре. Но истината е, че това през цялото време беше нещо много повече от списание. Това беше някаква религия, наистина. Нито един от нас там, хората, които бяхме, не се чувстваше Бог. Това е истината, т.е. ние в центъра на религията беше изданието, не бяхме ние, беше въпросният трол. Така или иначе, тъй че да, ние сме си били армията на трола през цялото време. Аз до сега имам усещането, че ако тръгнем да правим пак нещо такова, тая армия ще се събере на ново. Тя армията на трола си премина и към форплей в последствие, който правихме, тя е нещо съвсем реално и според мен съществува. Погледни форплей, смисъл форплей е духовният наследник на въркшопа в момента, форума е супер жив, примерно. Кареше послете тизърчета или каквото е за това, което правим в момента. Имам предвид, ако беше просто едно мъртво издание, в смисъл, Егоист беше много култово издание, примерно, ама в момента няма някъде, където може да кажеш, тук се е събрала фенската маса, която помни Егоист, няма такова място. Затова армията на Троя има там е в момента, в форма на Фокплей. В по-голямата й част. А
поначало това ли ви е стимула за да започнете такава отговорна работа или всъщност друго нещо ви накара да започнете да се занимавате толкова отговорно с нещо подобно? Дали това ли е стимула, че ще създадем култ? Започвате отговорна работа, защо? Как се стимулирахте да започнете тази отговорна работа? Чакай, не ти разбира въпроса. Какво значи започнем отговорна работа? И както смели да започнете нещо толкова отговорно? С писание, с... За този въпрос трябва да ти отговори Диан смисъл. Въпреки че тогава бяха много по-различни времена. Диан и всъщност и Уиспъра бяха хората, които рискуваха, започнаха да го правят на фенски начала, наляха пари в цялата тази работа. Аз как ти казах, влязох там с няколко боя закъснения, така че не мога да ти кажа за същинското начало на въркшопа. Когато ние се захванахме с цялата тази работа, вече имаше една стройна работеща организация. Ние променихме по някакъв западен тертип, когато я хванахме с Корал. И мисля, че повече научихме посоката на професионалната гейм медия, без да изоставяме простотията. Но истината е, че големите рискове не дойдоха от нас. Мисля, ние после сме си били част от тая армия и в един момент ни избутаха така на по-главнокомандващи позиции. Така че, но освен това аз никога не съм го възприемал като някаква отговорност. Тоест, отговорността е да си мозъчен хирург. В смисъл, аз ако ти кажа, че Legacy of Kane е много тъпа игра, не дай Боже, никога не би го казал, това няма ти причини нищо лошо. Тоест, не е чак такава отговорност. Да, окей. Твоето мнение се слуша и се чете. Бъде срещнах нули с един пич, който ми каза, Копеле, ти ми промени живота. И аз бях, what the fuck, смисъл, с какво съм ти променил живота? Аз пиша тъпи статии, в които има простоти. Каквито Филип ме помоли да не говоря много. Не мисля, че да постигна нещо точно, което да промени живота на хората. И от тази гледна точка не мисля, че сме имали някаква отговорност. Имахме отговорност за това да си спазваме сроковете и за това да бъдем смешни. С това да бъдем смешни, когато се налага, тъжни, когато се налага, емоционални, т.е. Единствената ни отговорност, която сме поели пред себе си, беше да няма суха журналистика в нито един момент. Т.е. трябваше да има емоция и си имаше емоция до края. Т.е. предполагам въпроса за бюджета от тук нататък и излишен, как се финансира подобно нещо, още самото начало съдихи, че всичко е поставено от студенти. Няма смисъл да говорим за пари. Как се финансира това нещо? В смисъл, всеко нещо се финансира тегаво. А може да ми кажеш за някакви по-сериозни проблеми, до което е съществувало с писанието? Имаше 4-5 фалита, смисъл, по-сериозни проблеми от това ли искаш? В смисъл, до самото съществуване, по време на работа ви някакви сериозни проблеми, някакви неща, които са могли да ви запънат? И аз пак казвам, за 10 години много ми е трудно. Тоест, ако ми бяхте хвърли тия въпроси на един имейл, да се бях позамислил примерно малко, да се сета за някакви весели истории, можеш да ги разказвам. В момента, като ме карате импровизирам, аз ще проверя моя стар приятел Старопрамен, дали може да ми каже нещо, а по-скоро няма да изкочи. Това ти казвам, имаше хиляди истории. Добре. Ще го питам след малко. Да не забравя. Чудили сме сега да правим Splinter Cell корица от шот на манекенка, които бяха две огромни цици, примерно в мокър потник, което беше стоварено отгоре и там Дойчин, един от най-добрите дизайнери, които мина, измисли как сам Фишър се подава между циците като татуировка. Примерно, ето ти история, на която сме си блъскали главата целия екип, сега какво точно правим. Но пак казвам, ако имало сериозни проблеми, а това бяха фалитите. Най-сериозният проблем на Gamers Workshop е, че умря. От това по-сериозен проблем няма. За това след малко. А съжаляваш ли, че сте били такива, как да кажа, не сте били елементарни издания? Влагали сте си личното мнение в нещата, използвали сте личното свободно време за да играете? Да, съжалявам, че не сме били елементарни, в смисъл. Това цяло ми кажеш, дали съжалявам, че не съм тъп. Аз лично като човек съжалявам, че не съм тъп. Защото тъпите хора са много по-щастливи, те не осъзнават как стоят нещата. Дай им да изпият една бутилка ракия и вече живота е щастлив. Най-щастливият човек, който познавам, сигурно е лов чая в наше село. Какъв да му е проблема, така че да, си елементарен е хубаво по принцип, но не, виж сега, истината е, че печатната журналистика в България умря в много голяма степен и в световен мащаб умря. В смисъл, британския Максим беше библия на просташките издания и британския Максим в момента е само онлайн. Седи как, това не ти говори нещо. Тоест, мисълта ми е да бяхме мега комерса, да пишехме с прости изречения, да имаше по 3 страници шотове и по 2 абзаца текст, т.е. да се бяхме подали на всичките потенциални модни течения, които са били по това време, въркшопа пак нямаше да го има. Така че поне оставихме нещо значимо и не се подадохме много на модата. В смисъл, подадохме се до някъде. Да, това сме манекенките, още трябва да поднесем публични извинения някой ден, ама и това ще стане. Така че не съжалявам. Тоест,
другата истина е, че се опитвахме да правим и с Workplay, и с Workshop-а, се опитвахме да правим гейм издания в страна, където... Извинявай. Има гейм култура. По никой начин не мога да кажа, че няма гейм култура, но истината е, че като видя реклама на Assassin's Creed 3 на билборд на Цариградско и тогава бих се замислил дали има шанс за нещо подобно. Той това всъщност беше причината Workplay да се насочи към ентертеймент посоката с да добавим музика, да добавим кино, ама пак кино издания да сещаш местни смисъл. А в тази връзка имах телевизия да продължите до 2007 или всъщност винаги е било ден за ден? Ма, не, ние имахме визия да продължиме до живот цялата тази работа, ама в един момент и дръпнаха канчето. Тоест проблема на лъркшопа, сега да я знам дали я стоварам тази вътрешна информация, хора не кой знае колко голяма тайна. Проблема на лъркшопа е, че нямаше реклами, а нямаше реклами, защото нямаше кой ходи да ги търси. Сега какви са причините за цялата тази работа? Това беше проблема и на Foreplay в последствие, просто очаквах от нас, че като един много елитарни пичове, които са отворени и които могат да пишат и които могат да приказват, може да ходим да търсим реклами. Истината е, че това просто не става. Тоест ние имаме съвсем различни трудови задължения, подписвали сме съвсем различни договори, ако искаш. Истината е, че... Окей, аз мога да отделя 2 часа от времето си, вместо да пиша за Assassin's Creed, да хора да се пробвам да говоря с някой да даде реклама за списанието, но нали, сещаш, че... Какво ти даваше работата, като изключим финансовата част? За тебе лично, какво ти дава? А, тя финансовата част никога не е била в космоса, да ти кажа. Така че... Не, даваше ми удовлетворение. Удовлетворение, удоволствие. Как да ти го кажа? Тоест... Аз не мисля, че мога да правя много неща в този живот. Да не кажа, че аз мога да правя много малко неща. Но аз съм уверен в себе си, че имам развита на фантазия и мога добре да пиша. Сега истината е, че ако бяхме на Запад, това сме си говорили с Коралски примерно, може би бихме се пробвали като писатели, защото истината е, че аз съм превеждал и съм се запознавал с писатели, които правят наистина големите милиони и пишат. Мама плаче. Така че истината е, че с тия идеи, които време на време се въртат в главата на Запад, би могла да се получи много готина литература. Но понеже тук няма начин за един писател да пробие, ние пишехме в друга сфера. Той, това е и причината в въркшопа в много статии да имаше литературни отклонения или такива даже специфични за нашите статийки с развятите флагове и с... от блясъка на слънцето по меча и с интервютата за GTA, дето престъпника е в затвора и всеки е такива прости. Истината е, че ни се пише литература на не само на мен, а на целия екип. И си го действахме. Тоест, ако можехме да пишем книги, бихме писали и книги, между другото. Мислехме си в пиковия момент, даже с Фримера сме си оговорили това с Диан, когато беше пиковия момент на списанието, когато все още имаше печатни медии, както казах. Тогава си мислихме, че ако напишем една книга, всъщност има реален шанс да избием парите, но мисля, че и тогава бяхме малко наивни по тези въпроси, защото българският книжен пазар, т.е. познавам български автори, имаше един лав, ето два български писатели си говорили, един я вика, издадох нова книга и другия вика, ей, супер, какво продаде? И ми апартамент. И така стоят нещата тук на този пазар. А какви точно ти бяха задачите в Workshop-а? Имаше ли натоварване при тебе или ако ще мога да използвам тази дума? Натоварване? Имаше натоварване? Натоварването беше готино. Дали имаше натоварване в Workshop-а? Сега. Имаше гигантско натоварване. Мене са ме спирали ченгета в 5:30 сутринта, да се прибирам към къщи с колата. И викат, какво правиш по нощите по улиците? Аз викам, съжалявам, правих списание. Което е съвсем истинска историка. В момента дори ни раздаваха, чакай. В момента сексапилни девойки ми дадоха реклама за барен динър Мармалад, бат. Промоция. Запази флайера и елаз да получиш една безалкохолна питка за всяко поръчено питие. Чао! Отива в Мармалад. А безалкохолна бе питка, купале. Държи го това. Така. Какъв беше въпрос? Какво? Натоварване да имаш. Това ти казвам, натоварване имаше. Да, смисъл имаше моменти, когато се работеше по 24 часа да си ебе майката. Това беше за ти. Извинявам се.
много беше натоварено на моменти, но истината е, че ние си го правихме, той си се хили в момента. Защо си хилиш, момче? Защо си хилиш, ми обясни? Гле, ще получи удар. Така. Какво? Да гледам към камерата и изобщо не се прави, че интервюващия в момента не припада и не колабира на земята. Да. Така, жив е. Добре. Ще живее. Та. Имаше натоварване, защото във всяка една мерия има натоварване, защото се прави по динамичен начин. Тоест има моменти, когато ти остават 24 часа до влизане в печатница и установяваш, че Илиан не си е предал статията и ти остават 3 празни страници. Ти какво правиш? Пишеш ревю за неговата игра, която никога не си докосвал, или измислиш някой материал за 3 страници, но той трябва да се напише от някой идиот в съответния момент. И завършванията на броевете бяха вакханалия. Събирахме се, бутилки, простоти и висеше се по 24 часа в офиса и се правиха нещата. Но истината е, че когато нямаше работа, нямаше работа. Аз в офиса си ходех към 12-1 вече, като дойдоха новите шефове, се опитаха да ме накарат да стана по-културен и идвах примерно в 11:45, не в 12. Но оставах се, там имаше. Имаше на това. Най-голямото на това не беше, между другото, като ни забраниха да пием бира в офиса. Ние поне си я купувахме с касите и като се настанихме там с... Тоест, че ние по-дълно си бяхме само въркшопа, после нали дойдоха от DTBG хората. И се настаниха там някакви други отдели в офиса и нещо им смърдеше на бира хората или просто не и кефеше това, което правихме. И направиха оперативка специално в наш чест да кажа, че не може вече да се пие бира в офиса и ние минахме на уиски. Това беше много, много тежък момент, между другото, за нас много, много беше тежко. Друго за натоварването искаш да ти обяснявам. Ами, с връзка наистина, какво представляваш един твой работен ден в въркшопа? Ами, един работен ден в въркшоп, ма ти ми знаеш, какво скучи въпроси, бе, Копале? Смисъл, какво представляваш един работен ден? Какво представляваш един работен ден? Смисъл, ставаш сутринта, изсираш се, изпикаваш се, удреш една чеки, отиваш на работа, правиш списание, прибираш се вкъщи, без жена си, какво му я представлява? И цъкаш след това. Така, сега колко ти станаха тук? Един работен ден в въркшопа беше динамичен, както не е бил динамичен никъде друга. Мене ме дразни факта, че аз трябва да стана всяка сутрин в 9, 10:30 съм в офиса и си тръгвам оттам в 7 часа. Разбираш ли, корпоративната машина мене ме дразни. Списанието се правеше по най-правилния възможен начин. Когато имаше работа, се седеше, как ти казах, по 24 часа. Когато нямаше работа, си правиш каквото си искаш. В смисъл, може да си изкараш целия ден в пиене на бир и може изобщо да не ходиш. По една седмица сме си взимали почивка след завършване на работа, защото просто няма какво да правиш в този момент. Правиш едно разпределение, то няма стати, които да се редактират, все още не се знае на 100% какво ще влиза, какво няма да влиза. Не са ти ясни актовете, които ще се използват цялата тая работа. Тоест, започваш да опипваш почвата и да ти се оформя приблизително как ще изглежда бъдещия брой в главата, буквално. Което не изисква по никакъв начин ти да висиш там 8 часа и да излизаш за един час обедна почивка и да си гледаш часовника, да видиш дали не си просрочил малко или ако си дръннал 3 големи уиските в обедната почивка, дали не да се върнеш пиян и не да си пребеш втората половина от работния ден. Така че това беше... Това беше работа, която не съм виждал никъде другаде. Абсолютно, абсолютно динамична, съобразена спрямо количеството работа, която имаше, за което съм много благодарен, че на пичовете всъщност от DTBG, защото преди това си ясно, че сме си бяхме ние. Но на пичовете от DTBG в общи линии сърдаха ни се, те си държаха на работното време, но ни влязоха в положението, че при нас има такава динамика и го приеха. Така че един мой работен ден в въркшоп беше прекрасен, за да ти отговоря на своето изречение. Добре, а какво случи в този красив момент, в който въркшопа спря? Като цял пазара ли нещо се случи с него или специално с него? Какво се случи, когато спря въркшопа? Ами аз да? Ти казах, нямаше реклами. Смисъл, в един момент списанието излизаше на нулата. А това беше смисъл типично за всички печатни медии, не беше само за... Ние да кажем, че нямахме... Добре, може би нямахме рекламен отдел, който може да се справи с цялата тая работа. Не знам, който може да проведе такова издание в България. И това не знам, не мога да ти кажа. Не беше моята юрисдикция. Това се случи, че въркшопа дълги години беше на нулата или около нулата или под нулата или малко над нулата. Но в един момент хората, които даваха парите, установиха, че не искат да го правят за престиж и аз напълно им влизам в положението. Истината е, че в тези времена въркшопа можеше да бъде много печеливша мерия, ама не стана. Така че нямам какво повече да ти кажа. А какво се промени от 2007, когато окончателно шопа спря?
Знаем, че малко след това фалираха и останалите няколко гейм списания. Само едно от тях остана в някаква такава. Е, какво се промени спрямо 2017? Аз ти казах, печатните медии започнаха да умират по цял свят. Истината е, че в България нямаш нито едно кино издание на пазара. Ти представиш си за гейм издание, защото тази киното си е нещо масово. Тоест хората гледат кино. В крайна сметка не са пак не са фундаменталните печалби за хората, които насят филмите, но си се крепат. Тоест киноиндустрията се движи в България. И въпреки това няма нито едно издание за кино. Ти представиш да има издание за игри. Тоест ти разбрасваш, че медията може да продължи в някакъв друг вариант. Ти го беше казал това вече, нали, за филми, за музика, да, за ентертеймент. Медията може да продължи в друг вариант, изцяло за ентертеймент. Между другото, аз си мисля, че за такава медия и в момента има място на пазара. Ако се следва тертипа на Максим, но британския Максим, това ти казвам, Библията, където са точно кино, музика, игри, филми и простотия. Всичко това подправено с ударна доза простотия. Това може да се котира добре и мога да ти кажа, що ще се котира добре, защото ще има цици. В 4Player няма ташак в това нещо. Новините, които се четяха най-много, бяха тия, в които се вкарваха цици. Ние в един момент вече поводяхме, защото пишеш новина, примерно от Чан Хатауей, не знам още за Батман или беше по това време. Отдавна умря 4Player, така че може да говоря глупости, не имаше някаква новина по Чан Хатауей, дали беше за котката в Dark Knight, не мога да ти кажа. Dark Knight Rises. Черният рицар, Обеля, не беше Обеля, Черният рицар, младост, а възраждане. Не знам дали беше за това новината, но знаеш колко зор да намериш Чан Хатауей по цици, примерно това мило добро момиченце. Обаче ако не сложиш така снимка, новината не се чете. И между време пишеш номинал 3 реда, която е супер безинтересна, обаче сложиш някоя. Айде! Айде 5000 посещения! Айде 5000 посещения от тази новина, така вляз на скорост. Но затова кораваше ще го разпитване. Той знаеше новините с циците колко добре се движиха. Той е нашият гуру на циците, т.е. беше нашия гуру на циците на 4Player. Аз още говоря в сегашно, аз не мога да повярвам, че това нещо е мъртво и то ще се вдигне някой ден. Точно за това сега да те питам. Явно реакцията ти, когато се разбрал, че въркшопа умира в тази си форма, предполагам, е била отрицателна, но знаеш, че това нещо ще продължи или... Де факто, каква ти беше реакцията, когато разбра, че въркшопа в тази му форма умира? Това не беше реакцията, когато знаеш, че въркшопа умира. Истината е, че въркшопа, когато умря, ние се прехвърлихме да правим GamesBG, което... Не мога да кажа, че с админа, с който се разполагаш, в пълния момент може да стане нещо. Кой знае колко чудовищно, истината е, че в момента, в който умря лъркшопа, известно време бяхме в безтегловно. Сега, както казах, работихме върху GamesBG. Не мисля, че свършихме кой знае колко добра работа, честно казано. Просто, може би всички бяхме малко разстроени от краха на лъркшопа и всичко останало. Изкочиха нови оферти. Роли се 4Player и така. Така че реакцията ни беше супер отрицателна. Но аз тогава, нали, имаше едни избугувания в този последния бой, който така и не беше отпечатан. Та аз и тогава бях казал, че това нещо няма да умре. То идея няма да умре. Аз и в момента не вярвам, че е мъртва и си мисля, че може да се вдигне някой ден. Нямам никаква идея как. Тоест не пускам хинтове в стил ще ни бъде. Вие ще разберете. Нищо не ти извам, но все се надявам. Пак казвам. Тоест с хората от екипа сме си верни бойни другарчета и до сега. В момента, в който има някакъв шанс за развитие, ние ще се вкопчим с него с зъби и ногти. Ти каза, че такъв тип медия може да продължи да съществува. Във формата му на списание смяташ, че това може да продължи? Или тотално си категоричен, че печатно издание не може вече? И от това, което виждам, тотално категоричен... Аз бях тотално категоричен, че въпросният черен рицар възраждане не може да направи 90% в доматите, защото е потрясащо тъпно ги направи. Така че това за какво си мисля аз и какво се случва в действителност са две отделни неща. Смятам, че е така, като гледам тенденциите в световен мащаб. Сега, че може се възроди печатната журналистика, може и да може. Истината е, че в продължение на лъркшопа нямам надежди в тази насока. Не, че не вярвам, просто нямам надежди, че може да се случи нещо там. Положение на 4Player, мисля, че е реално, просто не му е дошло времето. А кои са най-важните неща, освен циците, за да продължи това нещо, според тебе? О, рекламите? В смисъл, стабилен рекламен отдел. Това са най-важните неща, за да продължи това нещо. Един стабилен рекламен отдел, който може да ти вкара реклама. Който може да ти брандира рубриките,
който може да ти осигури бюджета, за да работи машинката, който може да ни остави да си, работим ние безпроблемно на практика. Това трябва. Трябва пари, т.е. трябва една първоначална инвестиция, примерно, сега ще ти кажа, от 25 000 лева, което абсолютно си го измух току-що от пръста, нямам идея дали става по-за такава сума. Форплея почва също подобно. Но трябва една първоначална инвестиция, защото то е ясно, че докато не стъпиш на пазара, няма никакъв начин да си докараш реклама. Т.е. не мога да отидеш при Джеймисън и да кажеш ми, тук пичове ние правим едно много яко списание, ето, аз съм главен редактор и съм алкохолик по принцип, така че много добре да рекламирате при нас. Ама нищо не мога да ви покажа в момента. Или един сайт респективно. Би ли приел да работиш на подобна позиция в днешно време? Очевидно това ти доставя удоволствие, но ако днес се живи воркшопа, дори в хартиения му носител, би ли приел отново да станеш негов менеджер, негов редактор? Дали бих приел отново да върши същата работа, естествено. Тоест... Не само писането на игри, като цяло. В смисъл цялата организация, която някога е, примерно, в последните години е тежала на твоите... Виж сега, правенето на списание, значи правенето на сайт беше готино, но правенето на списание е една магия, която няма как да... Няма как да не го оцениш, т.е. ти го правиш и в един момент го виждаш, отиваш в печатницата, виждаш твоето отроче, бебенцето ти как се е получило, дали са добре цветовете са излезнали, дали ножа не е минал където не трябва и не е изразвало нещо. Смисъл, това си е голяма тръпка. Винаги би го правил, да. Всъщност на мен една от любимите ми части, нали, в това да си взема workshop, е точно в момента, в който имам будката, взем го, отварям го и вътре мирише на мастило. Ти какво можеш да кажеш за тази любов към това нещо? В смисъл, предполагам и ти, когато си отварял чувство на оброй, примерно се е изпълвал с някакво такова странно удоволствие. Еми, аз си обичам миризмата на мастило, да ти кажа, като отварям ново списание, нова книга или каквото и е там също. Точно причината, поради която още нямам Kindle, не мога да си го представя. Друго си е. Друго да разгръщаш, да ти мириш на мастило. А чисто нова игра да отвориш, в смисъл оригинална, не ти стегна от интернет? Не, в смисъл няма тая тръпка, честно казвам. Какво толкова има в новата игра? Новата игра, тръпката да си я пуснеш, колектор, различеница, друго нещо вече. Добре, може да ми кажеш, че в България няма видеоревюта? Никога не е имало, освен там 10-те вида ревюта, които са били в GamesBG и това беше тотално. Ever, за толкова години печатни издания и така нататък имаш само 10 видеоревюта някъде пуснати в интернет. Ще да ти кажа защо. Защо според тебе киселото мляко на баба струва толкова, колко струва в момента? Да, според теб, ако се направи нещо такова, нещо добре направено, професионално направено, на еднакво ниво с тези известни американци там, яци и глупости. GameTek е Giant Bomb, например. Ма естествено. Но на български. В България ще го гледат ли? Как няма да го гледат, бе, човек? Смисъл, народ не обича да чете, народ обича да му е лесно. Смисъл да... Аз... Много обичам IGN, примерно, много обичам Eurogamer, но като ме интересува да седна с 10 минути и да видя какво са казали за игра, която ме интересува, отварям Game Trailers. Естествено, че трябва да имам видеоревюта и естествено, че това ще се котира. Това няма никакво съмнение по въпроса. Това е само лично мнение. Във видеоревюто трябва ли да присъства образа на ревюиращи или може само гласа му, докато играта върви? Зависи как го правите. Тоест, ние си изгаврихме на време, точно във воркшопа си изгаврихме с цялата схема с правенето на видеоревюта, като правихме SingStar. Видеоревюто, което не беше видеоревю и това беше точно идеята, но според мен не би трябвало да присъства лицето, ама пак казвам, да седне, да се измисли концепция, да се види формата. Много е трудно, как си седа срещу метростанция, стадион Васил Левски, да ти дам някаква подробна информация. Седнем, примерно, да видим концепции, може би ще стоим много добре, да се вижда водещия, ако той е инсексапилен пич, или той е с големи цици, каквито ти нямаш. Така задраска и сексапилния пич, и не си сексапилен, съжалявам, че ти го казвам. Но ако пича има каризма, защо не? Тоест, защо не му се вижда лицето, но по-професионално според мен е да не се вижда, защото фокусът е върху играта. Зависи какъв е формата. Виж, интернет е нещо безбрежно, то ти дава ти възможност да правиш точно каквото си искаш. И ако го изрекламираш правилно и го направиш правилно, имаш огромен шанс за немалък успех, дори да си роден в една малка държавица. Като нашата. Това ми харесва, като започвам. Само да попитам, къде виждаш ти бъдещето? В онлайн медията или в телевизионната медия? Или на двете места едновременно? Къде виждам бъдещето? Дали виждам бъдещето в онлайн медията или в
телевизионната. Или в телевизионната мерия. Ако пускаш видеоревюта по BTV, примерно, а не ги пускаш някъде онлайн. Или обратното, пускаш само онлайн, без да ги пускаш по някакъв. Аз моето бъдеще го виждам в кръчмата, т.е. ти стана твърде сериозен с цялата тая работа. Бъдещето. Божа работа. Навсякъде има. Навсякъде има място. Стига да си кадърен, стига да успееш да пробиеш. И за съжаление, ако живееш милата ни година, стига да познаваш правилните хора. Защото ако не познаваш правилните хора, може си гениален, но просто няма да стане. Тоест българския яци има всички шансове да не пробие никога.